А, така. Ino 64 не спира да ни очудва, прави все по-хубави и по-хубави модели. Тъй като малко закъснях с тези две, има доста ревюта техни, но все пак реших и аз да направя едно бързо ревю. Това е емблематичното легендарно Ferrari F40 с нов прочит, раздути калници. Ето ги, вижте ги. Нали, дифюзери отзад, антикрило. Така, отпред ще се види също много елементчета на предната престилка направени и сега тази червена, не знам, може би пък е така е по оригинално, не си спомням да има червена пръчка отстрани за задържане на капака, който не е активен в случая. И двете са разкошни моделчета. Чакам да дойде и черния, може би ще ми штракна едно видео от трите. Бяло, червено и черно. Но иначе са хубави. Много хубави.